Сега вече има възможност да акцентираме с наши средства между блоковите пространства, като ги направим и правим всичко зелено, уютно, красиво, както му е реда. Чудесно! И откиваме на басейна. Ще дойдеш ли да видиш басейна? Как аз със спортен театър? Айде се водим! Господ и явися нам, благословен гради, во име Господне. Очи за моли за всички брати, за всички християни. Уважаеми отче, благодаря, че дойде да благослови всички тези деца и техните преподаватели, треньори. Да им пожелаеш успех и здраве, защото, както е казано в писанието, без Господа нищо не може да се направи. Още един път благодаря. А иначе, какво да ви кажа? Смета дойде, имаме плодци, не имаме басейн. Мисля, че това, което имате в момента, ще направи шампион. Няма по-приятно детския смях и глъч, и сега тук едни деците имаш от първи клас, казаха, искаме да учим вътре в басейн. Така че ако може директорите и учителите днеска деца да го минат вътре в басейна, ще бъде добре. Винаги имало таланти, като гледаме и дрищата, и санираните училища. Мисля, че Благоевград се развива добре. Искам да ви помоля нещо да запомните. Вече първите блокове санирани станаха готови. До година по това време, ако сме живи и здрави, нали, отчето благослови, всичко това, което виждате сега в Любенето, ще бъде санирано и ново. Аз съжалявам, че много не се обръща внимание на това и като заговориме за винетки, което е около 8 лева на месец, не се обръща внимание, че близо по 7-8 хиляди на апартамент държавата подарява на благоевградчани. Като им ремонтира и обновява блокове. Това е над милиардна програма само за тази година, за година още 1 милиард сме заделили. Благоевград има 90% проект. Всичките тези блокове са одобрени и до година по това време ще бъдат нови. И ако сме живи и здрави, ще дойдат тук да видят какво сте се научили да плувате и как изглеждат блокове. Да сме живи и здрави и успехи. Бог да благослови, да сте живи и здрави всички и късмет и успех. Благодаря.